Здравейте от базата ни в София. Днес очакваме голяма доставка на автомобили и ще ви представим част от един динамичен работен процес. Момчета, готови ли сте да започваме? Да. Всички инструменти и техника по местата си ли? Да. Айде да действаме. Карайте контейнери. Част от процеса ни на работа. Да. Доста натоварен ден. Днес ще ви... Здравейте. Един доста натоварен и динамичен ден. То не е натоварен ли да го напишем или как мислиш ти? Ще ви покажем част от един динамичен работен ден. Здравейте от базата ни в София. Днес очакваме... Здравейте от базата ни в София. Днес очакваме... Долу ли си бъкна или не? Чакай само, изчакай малко само. Мира ти. Здравейте от базата ни в София. Днес очакваме голяма доставка на автомобили и ще ви покажем част от един работен... Динамичен работен. Динамичен работен. Това динамичен се го забравям. Дай пак, айде. Здравейте от базата ни в София. Дай пак. Почва ли? Здравейте от базата ни в София. От началото ли? Здравейте от базата ни в София. И ще ви покажем. Маймуни, ние сме такова. Чакай малко, то трябва да се отпуснеш и да говориш като Рачко, бе. Като Рачко, да не ти пука. Точно да говориш глупости. Ние от начало ли го почваме сега? Цялото. Здравейте от базата ни за... Чакай, почвам от начало. Здравейте от базата ни в София. Днес очакваме голяма доставка на автомобили и ще
покажем част от един работен... Не. И ще ви покажем част от един динамичен работен ден. Ти това после трябва пак го заснемеш, защото и те като долу да сме всичките заедно. Да. Добре. Не. Казваш, подготвяйте всички инструменти и да действаме. Да. Подготвяйте всички инструменти и действаме. Отначало ли го почва? Чакай, това да го... Последното, защото го такова, още не сме го обиграли това последното. Това вече е ясно почти първото. Ага, добре. Подготвяме всички инструменти и да действаме. И ставате. Като го кажем това и ставате, да. Всичко по местата ли си е, инструменти и те казват да. Всички инструменти и техника по местата си ли? И забравих какво трябваше да кажа. Чакай сега.